българите в Източна Европа, на Балканите след 7 век. Това официално е прието. Разглеждаме 680-681 година за тяхната поява на Балканите. Това е основно официално приетата дата, като естествено западноевропейските източници, подобно източноевропейските, приписват и ни от други и по-рано българи на Балканите не са срещани в официалната история. 681 година това, което се случва, е признаването на българската държава с територия и с владетел Исперих или Аспарух от Византийската империя. Една държава, за да я има, трябва някой да я признае, т.е. друга по-голяма държава, като например Византия, която в това време вече е силна империя. И така се появяват българите на юг от Дунава и на север от Стара планина. Тези българи не са единствените българи, за които се пише, но това са тези, които най-рано откриваме в европейски територии и можем да кажем, че са европейска държава. Ако тръгнем малко по-рано, от 680 година, в официалната история ние знаем само за Стара Велика България, или с другото име Патрия Оногурия. За нея знаем, че има няколко владетели, знаем приблизителни граници, но не знаем големи подробности, които вероятно първа трябва да бъдат откривани, допълвани или оборвани. Има много спорове по темата Стара Велика България, но със сигурност не можем да я изтрием от историята. И имайки предвид това, имаме още едно сведение, което е именникът на българските владетели, който е открит от Андрей Попов през 1861 година и в нея пише: тези петима князе, визирайки Авитохол, Ирник, Гостун, Курт и Безмер, държаха князуването от другата страна на Дунава 515 години с остригани глави. И след това дойде на страната на Дунава Исперих княз. Същото и до сега. С други думи, в това произведение ние намираме, че 515 години преди 680 или 681 година е имало българи на север от Дунава, които просто само са преминали и са разширили, основали или издействали признаване на своята държава. Тоест, още през II век е имало българи от другата страна на Дунава, а това е още по римско време. За тези неща обаче има малко източници и първо трябва да ги свържем. Кои са тези българи, какво са правили, как са ги наричали на север от Дунава през всички тези векове. Другото сведение през 559 година е за котригурите българи, които са водени от Заберган и преминават Дунава. Това е при нападението на Византийската империя в съюз с аварите. Значи, котригурите винаги са били считани за българско племе, макар че някои автори ги отнасят и към хунските племена, което не изключва другото, понеже българите също са били част от хунската империя, поне една немалка част от българите. След 493 година се пише за котригури, които са достигнали до Илирия, Тесалия и Константинопол. Те участват в походите на Вителиан, които са един от 514-515, другия 518-520 година. 485 година Еноди и Касиодор пишат, че Теодорих побеждава в Срем българи и византийци. Тоест на Балканите отново през 5 век българите абсолютно съществуват, живеят и
активно участват в живота на Балканите. 480 година византийският император Зенон вика на помощ българите срещу остготите. Българите пак са тук. Според Прай, за който е писал Йован Райч, през 5 век българите, предвождани от Либер I или още Бозар, завладяват Мизия и се заселват в нея. Интересно, 5 век българите в Мизия, на юг от Дунав. Явно, че имало е българи и от двете страни на Дунав. Овсес Хоринаци, който е арменски историк от 5 век, пише, че българите преминават Кавказ и се заселват в североизточната част на днешна Турция. Тоест в 5 век има българи, които са заселили Мизия и други българи, които са заселили на североизточната част на Мала Азия. Там някъде в Мала Азия отново има българи. Тоест това не е един малък народ, съсредоточен около един онгъл, да кажем, или около Кавказ. След 439 година лонгобардският историк Павел Дяклон в своята история Лонгобардикум пише, че българите убиват първия лонгобардски крал Агелмунд на територията на днешна Словакия. Тоест отново 5 век българите не е казано, че са живяли в територията на днешна Словакия, но е казано, че там са водили битка, т.е. те не са живяли много далеч от тази територия. Т.е. отново на северото, може би северо-западно, отново има българи. 354 година много добре познатия анонимен римски хронограф, който пише Зиези, от който са българите. 4 век отново сведения за българите, те са били познат народ за древните изследователи. Шарл Дюканш, живял през 17 век, публикува списък на архиепископите на България, като започва с Протоген Сердийски, който е живял по времето на Константин Велики. Това вече говорим на границата между 3 и 4 век. Това е много силно твърдение, понеже за да имаш архиепископ, ти имаш държава, вероятно, държавно образование, вероятно имаш така добре организирана и подредена религиозна организация, и това значи, че имаш и култура. Не си просто някакъв малък народ, някакво племе. Тук говорим за народ с култура, с положение, т.е. той е признат. Йоан Цеца, живял през 12 век, пише за времената на Троянската война и той отъждествява българи, хуни, мирмидонци. Тази война е от 12 век преди новата ера, а някои дори отнасят към 13 век преди новата ера. Тоест, за това време знаем за мирмидонците от Омир, а те още по това време, когато не би трябвало да има нито хуни българи, те са отъждествени. Тоест, хуни е имало като название, без да можем да кажем точно какво е включвало като съдържание, го е имало още тогава. Българи като название е много древно. Както виждаме, още тогава го е имало това название българи. И още тогава те са свързани с названието хуни. Това нещо се случва и много по-късно. Така че връзката и с мирмидонци доказва още веднъж, че в много древни времена българите са населявали Балканския полуостров, а вероятно и островите на юг от Балканския полуостров. Има писания, че етнонимът българи е съществувал преди 25 000 години, от когато 7 племена са се обединили и са създали държавата Идел. Според преданията, Идел е третия син на Орал. Богатира в епическото едноименно башкирско сказание. Тоест, това има доста такъв легендарен характер, но в същото време, колкото и да е легенда, башкирите съществуват и днес. И до днес в старите им писания твърдят, че те са наследници на българите. Тоест, във всяка легенда има и по-малко истина. А за нас най-важното тук е названието на българите, че то е наистина много по-древно, отколкото се тълкува. Като негова поява и като негови връзки с различни царе и евентуално езици, откъдето би могло да произлиза. Тоест българите са един много древен народ. Твърде отдавна те
населяват Европа и по никакъв начин не можем да кажем, че са се появили през 7 век.